за всички тези дейности, които са свързани с осигуряване на пътна безопасност, на построяване на пътища, на безопасността на язовирите, почистване на дерета, на реки и т.н. Една малка част. А за водата не сте отговорили? За нищо, нито за децата, нито за водата не, но поех като мой ангажимент Шумен да има чиста вода. Това съм си го поел като ангажимент и работя вече 2 години това нещо да се осъществи. Мога да ви обясня какво е направено до сега. Какво е направено до сега от тези 2 години? За да има чиста вода. Какво сте направили за тези 2 години? Най-калната е мизерна вода. Точно така. Става даже и за къпане. Точно така. Водата не е хубава. Пък иначе идват по враците и търсят, що не сте си платили сметките. Пример за водата. Как може да стане водата с добро качество? Има няколко начина. Как става в другите градове? Да, има няколко начина. Първият начин е най-лесният. В смисъл не най-лесният, а най-лесен за изпълнение. Това е да се направи пречиствателна станция. Преди няколко години беше направен проект, който се финансира от правителството на господин Борисов. Той го финансира. Проектът е готов. Има още един проект, понеже само пречиствателна станция не е достатъчно. Водопровода, който идва от язовира до Шумен, знаете, че много често аварира. Често пъти Шумен остава без вода заради този водопровод. Този водопровод от 40 години не е сменен.